Красота. Добре, ти си съдия. Да, международен съдия съм. Искам ли да ми разкажеш малко повече какво означава една такава киноложка изложба, състезание? Какви са регламентите въобще за такива? Доста сериозни. прояви? Едно куче, което се подготвя за световните и европейски рингове. По принцип за ринговете няма нищо общо с едно куче, което е гледано само вкъщи като домашен любимец. Тоест това е като при хората. Има такива, които се готвят да бъдат олимпийци и такива, които просто си живеят живота и водят предавания. При кучетата е още по-сложно, защото готвейки едно куче за изложба, ти готвиш един манекен. Същевременно обаче готвиш и един спортист. Знаеш ли, ще те прекъсна сега да видим реклама, но предстои интересната част от нашия разговор. Благодаря ти. Реклама. С Антонета Попантонова, която е председател на Българския киноложки клуб, американски стафордширски териер. Сега толкова много бързам да задам въпроса, че не мога да си кажа думата. Говорим вече за световните киноложки изложби. Световните киноложки изложби са едно много сложно нещо. На най-големите рингове, каквито са световни европейски първенства, се събират от 20 до към 28 хиляди кучета от всички породи. Смея да твърда, че породата, която аз отглеждам, е винаги в челната тройка по многочисленост. Тоест много голяма конкуренция. Огромна конкуренция. Една невероятна суета, защото... Ма кажи какво представлява? Идват така собствениците или то? Всъщност кой се явява на изложбата? Има професионални водачи на кучета. Има и собствениците си ги водят на кучета. Ако те се занимават с тях, предполагам. Това са двете възможности. Или хората си наемат професионални хендлери, се казват, водачи на кучета, или сами те си извеждат кучета. Общо взето един собственик може да води и доста кучета. Аз съм участвала с по 10 кучета мое производство. И какво се гледа на едно такова състезание? Всичко се гледа. Гледа се външен екстериор, аз затова казах. Една манекенка, красива. Гледа се... Тоест какво форми, кожата, козината, започваме, екстериора започваме с това даже, че аз казах, че всяко животно, било късокосместо или дългокосместо, съответно ползва професионална козметика. Започваме с шампуаните, балсамите, блясъците, бялото се подсилва с бяло, черното с черно и така нататък. След това минаваме на физиологията на кучето. И като казвам физиология, имам предвид не само неговата мускулатура, всяка порода има определен вид захапка, която трябва да е. Просто всяка порода има стандарт, който трябва да е спазен. Това означава ли височина, килограми, форма на крака? Килограми не. Килограмите са пропорционалност. Има височина за всяка една порода, има захапка. А потеклото има ли значение за качествата на кучето? Не. За изложбата, киноложката не. За самото животно, да, огромно значение. Просто огромно значение има. Колко кръга се провежда на такова състезание? Какво представлява? Кръгове няма. Няма такова първи, втори, трети. По породи ги разделят сигурно. Да, по породи, по възрасти. И имаш своите 30 секунди. Т.е. всяко едно куче има своите 30 секунди, през които не трябва да проявява абсолютно никаква агресия. Представете си, да речем, мъжките кучета, които са по 50-60 в класа си и ги вкарват по 10. Те помежду си не общуват ли, бе? Не е ли възможно едно куче да раздразни друго? Все пак това е природа. Всяко куче, което се раздразни от другото, значи аут. Така че има 30 секунди, през които трябва да се представи възможно най-добре пред съдията. Гледат се зъбите, съдията гледа, на мъжките съответно. Ти можеш да кажеш, че има кучета, които се раждат звезди? Да, има кучета, които се раждат шоу кучета. Има такива кучета, които може да са абсолютно стандарта на породата, ужасно красиви, но чисто и просто да не обичат да се показват. Както, да речеме, се ражда един човек-певец или художника, друг не може да се роди такъв. Може да е много красив или така нататък, но определено се ражда шоу куче. Колко време продължава подготовката на едно куче? Съвсем малко. От съвсем малко се започва да се тренира в стойка, от съвсем малко се започва да се тренира в ход, от съвсем малко се започва да се тренира да няма проблем с останалите животни. А то винаги ли отговаря на командите само на човека, който го е научил? Не, вие сама виждате, че в момента за първи път го виждате това куче и нямате проблеми с него. Абсолютно никакви. Ако в момента е на карата да седне, да легне или каквото и да е друго, няма да има абсолютно никакъв проблем.
Добре, много ми е интересно, ако кучето е възпитавано и учено в една друга страна, то само на езика, на който е учено ли ще отговаря? Или познава тона, гласа? Ами за месец и половина това може нещо се научи нашия коригира. език. Аз да речем, когато работя с кучета, с развъдници от други страни, Така. те съответно им дават команди на техния си език. В случая съвсем скоро имах кучета, които са ми на собственост от Сърбия. Съответно, естествено знаят на сръбски как е, но това би могло да се промени за месец и нещо, няма никакъв проблем. Трябва ли от бебе да си вземеш? Зависи за какво си взимаш кучето. Ако го взимаш куче, което е изложбено куче, никой не си взима куче бебе. Ако си го взимаш за домашен любимец, обикновено всички хора казват, да, аз искам да го взема от бебе. Но когато се взима и се иска изложбено куче, то тогава кучето не се взима малко. Тоест, взима се обучен кадър. Не се взима обучена. Е хубаво да се вземе тогава, когато е сменил зъбите, тогава, когато при мъжките са излезнали топките и така нататък, но и когато се вижда общо взето какво очакваме от това куче. Проблема е само това, че рядко това се прави от самите собственици на развъдници, защото доста дълго време трябва, но ако някой държи на собственото си име и на развъдника, обикновено би трябвало, когато дава изложбено куче, да го погледа доста по-дълго време. Артемида ли ми каза, че се казва? Сега ще дойде ли с мен на сцената да сложим край на предаването? Добре. Много ти благодаря. Беше ми изключително приятен този разговор.